Здравейте на всички! Както вече знаете, аз съм Николай. Надявам се да съм ви помогнал в втората задача с нещо поне. Нещо ще продължим с втора задача от домашното към тази лекция. И това е втората задача. Така, какво имаме? Имаме подредени и неподредени списъци. Като тук имаме един параграф, после имаме листайте ми. Първи, втори и трети листайте. Това ни е първият подреден списък. После в този листайте ми имаме още един подреден списък. Така, А и Б. Във втория листайте ми имаме друг подреден списък вътре в него. И е така, ето, както се виждат, колко списъка имаме. Така, нека започнем. Това е с Notepad. За последно ще използваме Notepad, после се да минем на Visual Studio, за да може по-бързо да решаваме задачите, пък и има autocomplete и такива други неща. Нека започнем. Както знаете, първо си декорираме типа на документа. HTML5 така. Отваряме си HTML, затваряме си HTML. Hit. Така, char set равно. Така. Ето. Така, както казахме, тагът charset, той няма затварящ таг. Той се затваря по този начин. Чрез този таг мета и този атрибут показваме на браузър, че сме документа ни е UTF-8 кодировка. Така. UTF-8. Така. Sublist. Body. Така. Показахме на един параграф. Един текст. Така. Така, както казахме, първият списък е този. Имаме един списък, втори списък, трети. Така. Листайте ме едно с Ctrl D и копираме реда. Така. И после правим 2, 3. Така. И имаме клас Upper Roman. Слагам клас Upper Roman, защото нашия list item, нашия списък, подреден списък е с римски цифри. Чрез CSS с едно правило list style type Upper Roman декорираме, че сме с римски цифри. Така. Слагам атрибут клас, за да мога да го закачим. Така. После казахме да първи лист item имаме ordered list, пък клас с A и B list item едно копираме на едно-две. Така и това го направихме. Over alpha. Така. После имаме втория лист item. Се разделя на още 3 лист item. Вътре във втория има още един подреден списък. Тук имаме още един подреден списък. Така. Това е с децимал. Цифрички, 1, 2, 3, 4, 5, 6, така нататък. Така имаме
list item 2.1, 2.2, 2.3. Така, после 2.2 се клони на още един вече unordered list, неподреден списък. Така, той се разделя на 3 листа item. Така. Две. Така. Клас. Ето както виждате, в fullscreen, добре е да се влага правилно, за да може да има някаква подредба на елементи на таговете или подредено да защото ако са долепени примерно тези неща, ако ги долепим и така, трудно да разберем кой лист item за къде се отнася. Така, само че така, или пак fullscreen, circle, така, ето, 2, 1, 2, 1, така и 2, 2. Всъщност 2, 3, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3. Така, 2, 2 са поне още един unordered list. Така, това с 3. Ето. 2, 2, 1. 2, 2, 2, 2. Така. Той е с square, защото ето имаме циркъли, кръгчета, square, квадратчета и диск. Така, нека пържим нататък, остана само третия лист. Тук имаме unordered list, клас unordered list и отваряме лист item, месец item 3.1, 3.2, 3.3, клас диск. Така, това е нашата задача. Launching Chrome, ето. Chrome си има дефолтни начини как да си показва сублистове и такива. Ето, тези ги показва с 1.1, 1.2, 1.2, тия с квадратчета, както виждате, тук с циркли. Така, и това ще го направим чрез CSS. Така. Нека се направим направо нов файл. Избираме CSS и почваме така. Значи имаме ordered list клас upper Roman. Както виждате, CSS също има някаква подредба, за да четим. Така, имаме list style type upper Roman. Така, нека направим напълка CSS. Тук се мигне CSS. Така, за да закачим този CSS към нашата страница, ползваме един там линк с hyperlink reference. Показвам местоположението на нашия CSS. Така. Arrow. Style sheet. Така. И имаме type. Може да не пишем type. Евентуално по някакъв браузър може да не разбере, че това е CSS. Ние му показваме, че е CSS. Ето сега като рефрешнем,
тези ще станат с римски. Ето. Така. Продължаваме нататък. Даже това мога да си го копирам. Цялото ще го пиша. Така. For alpha. Представя type for alpha. Имаме тук decimal по-скоро. Decimal. Така. Нататък. Рефрешим ето. Така, нека. Римски, ABC и 1, 2, 3, както на задачата. Така, след да направим непроверените списъци. Имаме U, непроверен циркъл, list, всъщност list, style, type, циркъл. Така, сега като рефрешим, тези тук ще станат с циркъл, list, style, type, циркъл. Ето. Както виждате, прехванахме стил. Така. Това може да продължим да си го копираме, да го пишем. Circle, Square и диск. Така. Ето това е нашия CSS и нашия HTML задачата. Нищо особено. Това е решението на нашата задача. Ето, refresh. Получим точно това, което трябваше да направим. Благодаря ви за гледането и до нови срещи.